специализираната прокуратура е задържала вчера организирана престъпна група от петима души, които се занимавали с производство на наркотици и заедно с това печатане на фалшиви пари, съобщи главния прокурор Сотир Цацаров. Производството на наркотици е било в село Долно Сахране, Старозагорско, а печатърската дейност – Механа в Габрово. Организираната престъпна група се състои от петима души. Лидерът на групата е осъждан, изтърпял си наказанието и след това отново е започнал да се занимава с криминални дейности. Нито една от задържаните банкноти не е стигнала до реализация. Плаките на 100 доларови и 100 еврови банкноти са били високо качество. Подготвили са и 500 еврови банкноти. Има подозрение, че една от машините е укрита по време на предишно разследване преди доста години и е останало известно време заровена под земята. Големият град не е мотив за осъществяване на престъпна дейност. Виждате, че такава може да се извършва и в едно кротко, малко село, в което никой нищо не подозира и в една изоставена механа, коментира Сотир Цацаров. Административният ръководител на специализираната прокуратура Иван Гешев съобщи, че досъдебното производство под наблюдението на спецпрокуратурата е образувано в началото на май тази година. Към момента обвиняем се петима. Едно от лицата се издирва.